Сега ще ви покажем правилният начин за интегриране на аудиосистема в чисто нов гаранционен автомобил. При нас е Volkswagen Tiguan от 2024 година. Автомобилът беше оборудван с най-базовото ниво на аудиосистемата, собственикът не беше доволен, затова се обърна към нас за помощ. Ще инсталираме 5-канален DSP усилвател Match M5.4 DSP, към който ще свържем нови двукомпонентни системи с 20 см мидбаси отпред и 16,5 см мидбаси отзад. Ще добавим звукоизолационни материали на 4-те врати и ще ви покажем как цялата инсталация е изпълнена на Plug and Play букси и нито един кабел от автомобила не е засегнат. Да започваме работа! Така изглежда пасажирската врата на нашия Volkswagen Tiguan Allspace преди да инсталираме новия мидбас. Това е фабричен сноп кабели, който идва от радиомодула. Към него използваме този тип Plug and Play букси, след които вече имаме възможност да свържем нашите кросовери за високочастотния говорител и за мидбаса. Чрез този конектор запазваме абсолютно в оригинален вид цялата инсталация на автомобила, без да е необходимо прирязване на кабели. Така изглежда фабричен мидбас, който демонтирахме, и на негово място ще инсталираме новите 20 см мидбаси от серията Compose i3 на Helix. За тяхната интеграция на 3D принтер направихме дистанционни фланци, които използват фабричните отвори за закрепяне, като няма да използваме нитове, а ще използваме M5 болтове с контрагайки за максимално здрав монтаж. Под него сме сложили необходимото количество уплътнителен материал, така че да имаме максимално плътен контакт между новия дистанционен фланец и вратата. Под говорителя също сме сложили уплътнителен материал за по-плътен контакт между него и повърхността на новия 3D принтер фланец.
В жабката на автомобила се намира фабричния радиомодул MIP3, който се грижи за аудиосистемата. Това на централната конзола е единствено дисплей, който е свързан с цялата информация, която радиомодул я подава. За да свържем новия усилвател, използваме този комплект Plug and Play кабели, чрез които хващаме сигнал по високо ниво от радиомодула и връщаме сигнал по фабричната инсталация към всички говорители. Както се вижда, интеграцията е изпълнена без прекъсване на нито един от фабричните кабели и цялата инсталация е с Plug and Play букси и може да се възстанови в фабричен вид при нужда, без да има никакви следи от намеса. Същата процедура повтаряме и на задните врати. Това са дистанционни фланци от ПВЦ, които ще заболтим на фабричните места без да пробиваме нови отвори. Тук е буксата от автомобил, която идва от фабричен радиомодул. След нея сме сложили Plug and Play конектор, вече към който сме свързали кросоверите за високочастотния говорител и за мидбаса. Фабричните говорители на Volkswagen за задна линия са с нестандартен размер, с диаметър около 14 см. И за да инсталираме новите говорители на Helix Compulse i3, изработихме този тип адаптерни фланци. Нека да ги монтираме. И 4-те кори на вратите бяха обработени с 15 мм звукопоглъщащ материал Silent Code Sound Absorber 15. Високочастотните говорители от новата двукомпонентна система инсталирахме на фабричните места чрез конектор, който да позволява откачане на кората в случай на нужда на ревизия. Инсталацията на новите компоненти в този Volkswagen Tiguan Allspace вече е завършена. Новият 5-канален усилвател Match M5.DSP намери място зад джапката, като сме извели USB кабел за връзка с лаптоп при нужда от рекалибрация или ревизия. Какво всъщност представлява този усилвател? В него има вграден цифров сигнален процесор, чрез който първо имаме индивидуален 31-бандов еквалайзер на всеки един от 4-те канала, които използваме за захранване на новите говорители. Второто и може би едно от най-важни неща е имаме анализатор на входния сигнал. Входният сигнал, който получава нашия усилвател от фабричен MIP3 модул, не е линеен. И чрез този анализатор имаме възможност да коригираме неговите недостатъци, така че новите говорители, които инсталирахме, да получават възможно най-линеен сигнал и да свират възможно най-точно. Чрез измервателен микрофон направихме акустични измервания, с които настроихме 31-бандовия еквалайзер на всеки един от 4-те канала, които използваме спрямо акустичните характеристики на купето. По този начин гарантираме, че новата техника ще се представя отлично в тези условия, в които се намира. Без никакви видими промени този автомобил свири по коренно различен начин и като сила, и като качество. Благодарим за вниманието и както обикновено очаквайте още интересни инсталации от нашата работа.